Община Благоевград се отказва от проекта за изграждане на втори приют за безстопанствени животни. Причината е, че има все повече дарители, а и осиновители. Само за 3 месеца от съществуващия приют за бездомни животни са осиновени 17 кучета. Според управителят Ирена Везенкова, това се дължи на активна работа и популяризиране на дейността на приюта. Всяка събота идват нови, през седмицата също идват хора, които по една или друга причина са си загубили кучето, искат да се вземат от приюта. Избират си, някои си търсят точно определено куче. Да речем, дали ще е малко, по-голямо, мъжко-женско също се гледа пола. А други просто си разгледат и си харесват някой, има си привличане и направо си го грабват и си го качват. Освен осиновители, интерес към приюта имат и все повече дарители, които носят храна и консумативи за животните. Носят храна всяка седмица. Аз една единствена фактура имам за храна за това време. Докато преди това са поръчвали по 10 чувала всяка седмица. Една проста аритметика. 40 чувала месечно. Сега в момента за 3 месеца общината е платила 10 чувала. Даже ни дариха втора употреба пералня, която ползваме, чисто нова сушилня, сигурно над 1000 лева също от дарения, да можем да берем завивките, тези, които не са разкъсани, да може да си ги използваме многократно. Приютът край Благоевградското село Покровник има 23 клетки, а максималният капацитет животни, които могат да бъдат настанени в тях, е 30. Според кметът на Благоевград Методи Байкушев, изграждането на нов приют с капацитет 200 безстопанствени кучета не е решението на проблема, поради което и общинското ръководство се отказва от този проект. Нашата идея е да насочим парите, които са отпуснати от държавния бюджет, да пренасочим към проектиране на нови важни обекти, с които да кандидатстваме по програмата Развитие на регионите, което е един от най-важните финансови инструменти, които имаме за следващите няколко години. Голямата задача е да направим кастрация на всички възможни животни. Това ще направим чрез информационни кампании, чрез реални действия на кастриране, чрез преброяване на всички кучета в Благоевград. И разбира се, ще направим това, което е най-логичното по отношение на таксите за притежание на домашно куче. Таксата за притежание на домашно куче, ако то не е кастрирано, ще бъде висока. Проблема е, че като няма контрол навън, ще се дадат страшно много пари за нов приют. Навън положението ще е абсолютно същото. Абсолютно същото. Няма никаква логика да държиме 200 кучета в клетки, да се грижим за 200 затворника. За да се справят с проблема с безстопанствените кучета, от община Благоевград разчитат да се повиши отговорността на стопаните, като успоредно с това се стремят да стимулират повече хора да изберат своя домашен любимец сред животните в приюта.